Искахме да правим революция. Какво стана? Той хич няма и цепи басма. Петър, брат, до кога ще бягаме? Дойдем на власт, до кога? Винаги съм знал, че накрая всичко ще се нареди. Исус Месията е с нас! Брат, сине на гърма. Какво искаш? Искам да съм свободен. Не искам да съм роб. Искам да знам кой съм и кой си ти, Господи.